Реформатори и министърът в оставка Тодор Танев на спешна среща при премиера заради рокадите в образованието. А след нея изненадващо стана ясно, че Танев просто ще смени един държавен пост с друг. Той става премиерски съветник. Какво стои зад всичко това, сега ще разберем от нашия репортер Калина Влайкова. Калина, добър вечер. Добър вечер. Професор Танев и Бойко Борисов се срещнали, за да се разделят по-мъжки с стискане на ръцете. Припомням, че министърът беше заявил, че ще подаде оставката си, но след разговор с министър-председателя. Освен разговор, получи и обещание за нов пост, но така или иначе, след днешната среща, като че ли интригата около подаването на неговата оставка, като че ли заглъхва. Появи се обаче една нова интрига, а именно ще успее ли реформаторския блок единодушно да номинира Меглена Кунева за нов министър на образованието, както реши вчера. Какъв е проблемът? Номинация наистина беше излъчена единодушно, но само от част от формациите в рамките на реформаторския блок, а гласовете на другите са решаващи. В сряда премиерът Борисов обясни отзоваването на професор Танев с системни проблеми в образованието. Днес се оказа, че проблемите всъщност не били толкова съдържателни, колкото комуникационни. Затова министър-председателят ще продължи да се ползва професорските услуги и занапред. На министър Танев днес му предложих и се договорихме той да продължи да работи като мой съветник в кабинета. И истински съжалявам. На мен втори път ми се случва един прекрасен експерт, действително корифей в своята област, да трябва да подава оставка и то по мое искане, заради това, че не можа да комуникира правилно в обществото това, което прави. Какви точно съвети ще дава професор Танев, вероятно ще стане ясно в началото на следващата седмица. Тогава се очаква професорът да подаде оставката си като министър. Разбрахме се, че когато е необходимо, ще я депозира. Днеска събота работя само аз, иначе канцелариите министерски съвет не работят. А оттам трябва да се пристъпи и към избора на нов министър. Борисов обаче даде да се разбере, че не бърза. На мен ми трябват всичките депутати, за да не ми бламират предложенията в парламента. И обясни отлагането с, цитирам, колкото е необходимо, с множеството отсъстващи и командировани депутати. Премълча обаче другата причина. Раздорът в реформаторския блок по повод номинацията на Меглена Кунева за нов министър на образованието. Понеделник ще си проведем събиране в нашия си граждански формат, след което ще ви дадем точна и ясна информация, както винаги сме го правили. Гласовете на гражданския формат и депутатите от ДСБ в парламента са решаващи, за да бъде официално Кунева предложена на Борисов от името на реформаторския блок. Не било изключено обаче от средите на блока, дори да се появи и друга кандидатура. Малко припомняне, кой е професор Тодор Танев, досегашният министър и бъдещ съветник на министър-председателя. Професор Танев е преподавател в Софийския университет. Той е сред основателите на катедра политология там. Основател е и ръководител на катедра публична администрация. Стана член на гражданския съвет на реформаторския блок, а от ноември 2014 година до днешна дата все още е министър на образованието и науката. Що се отнася до коментарите на министър-председателя, те бяха направени при откриването на обновената ЖП гара в Бургас. Пак там Бойко Борисов обяви, че е възложил на министрите си пенсионерите да получат великденски добавки. Калина Влайкова, благодарим ти.